Здравейте! Днес ще направя анбоксинг на Mindful Box. Това е кутия от Mindful Souls, която е за грижа за себе си. Виждате ли се кутията? Да. Която е за грижа за себе си, обаче не е тип бюти продукти и така нататък, ами вътре има кристали, ароматерапия и всякакви други неща и за ритуали и за всякакви други неща, за които да се погрижи за себе си на едно духовно ниво, холистично лечение. Не. Да започваме. Още не съм я отворила даже. А също може да видите малко, че е скъсана, защото спи ги бяха лепнали отгоре етикети, трябваше да го махам. Както долу беше за International. Но да, още не съм я разпечатала, даже защото знам, че ще се изкуша да погледна и искам да е изненада всичко. Макар, че те кутиите реално вървят. Първа кутия мисля, че за всички е еднаква, така че може би ще знам нещата, но все пак не съм ги виждала. And just like that, you've opened a whole new world of possibilities. И просто така отвори един нов свят на възможности. Да. Най-отгоре имаме стикерче, което не се брои като част от предметите, които трябва да са между 6 и 8, но винаги има стикерче там. Да. Добре, това по принцип са карти с афирмации, макар че тази ми изглежда малко странно, защото е на всякакви езици, а мислех, че ще е само на английски. Явно така е за Европа, защото аз май съм гледала анбоксинг на американски видеа. Но да, има и карта, пощенска картичка с афирмация, която отпред изглежда така. Не знам дали са сбъркали, просто трябва да принтират само едното, но погреш са принтирали всичко, но както и да е. Това е. Какво пише? Да, пише Affirmation for Inner... Не съм сигурна каква е думата, мисля, че е Guilt. Както и да е. Афирмация за вътрешна вина. Не съм сигурна, че го чета правилно, но не мога да разчита последната дума. Най-накрая го разчетах. Пише Inner Quiet, което е вътрешна тишина или вътрешно спокойствие. Да. I let go of what I cannot control and focus on what I can change. Освобождавам се от всичко, което не мога да контролирам и се фокусирам върху това, което мога да променя. Това е картата с афирмация, която ми изглежда малко странна, но това е. След това имаме една книжка, която... Да, тази книжка ни показва всичко, което има вътре в кутията, но аз смятам да оставя за после. Бих искала първо да погледна продуктите аз, да ги разгледам и после вече да четем всяко нещо какво е и за какво е. Най-отгоре имаме някакъв плат, което май е някакво килимче, шал, може би. И после ще разберем за какво е. Слагам си го и да продължаваме. Това мисля, че пак е някакво стикерче, което е... Отварям света на вътрешния мир и любов към себе си. Така, хубаво послание. Какво имаме след това? Ароматно олио, как беше на български? Мисля, че ароматно олио с розмарин. За пречистване, пречистващо и стимулиращо. Силничко е, мирише хубаво. Така
изглежда самото олио. И е 10 мл, колко? Тук трябва да пише. Да, 10 мл. Това мисля, че може така, както аз направих на китките, да се слага зад ушите, в свещи. Буквално е някакъв... Знам, че те се използват за аромат, който да те подтиква към нещо. Всеки път, когато го усетиш и на по-съзнателно ниво те потиква към нещо, като това е за пречистване и стимулиране. Така че може би пречиства и те стимулира да действаш. Ще разберем после, но това е моята интерпретация. Започвам с някоя от турбичките. Ето така изглеждат турбичките. Напипвам, може би, някакво бижу. Защото да, също има бижута, които са с кристали. Като всичките им кристали са сертифицирани, че са истински. Ето така изглежда гривничката. Тук има слонче. Лава беше този камък, а другия е може би хаолит. Аз залагам на хаолит и лава. Да видим какво ще е после. На мен ми пасва добре, съвсем малко по-голямо е, като си имам предвид, че аз имам малки китки, така че ако имате по-едра китка, може би ще ви е малко тесничко, но на мен ми е идеално. Така че за мен е тази кутия и да видим следващия предмет. Това мисля, че е някакъв вид колие, бижу, изоколие. С това 100% аметист, като го гледам като цвят и синя. Та, ето така изглежда. Има си връзка, за да се намаля, оголемява. Аз направо си го слагам. Тук ще се окича да съм хубава за видеото. И така. Следващото нещо, което имаме, е фигурка на Буда. Като да, забравих да кажа, че може да има и такъв декор за дома, като това е фигурка на Буда. Мисля, че имаха серия с фигурки на Буда в кутийките. Керамична ми се струва. Не е пластмаса или нещо такова. Ето така изглежда. И мисля, че стигаме до последния предмет. Да видим какво е то. Ето такава кутийка е. И най-накрая кристал. Мен кристалите ме накараха да се пусна за тази кутия. Големичък е. Като гледам, това е розов кварц. И нещо долу няма. Последното нещо, което ще разгледаме най-накрая, всъщност е бонуса. Понеже ми е първата кутия и тук що си направих този subscription, това е безплатна колода с оракул карти, които се казват The Crystal Wisdom Deck. 71 Crystals to Heal, Manifest and Thrive. Това е буквално карти, понеже аз съм виждала в други видеа как изглеждат. Не пише оракул, но нали, те са за афирмация и тем подобни. Аз ги наричам оракул, защото спадат към този вид карти. С 71 различни кристала, като нали, има отпред картинка на тях. Отзад са тяхното значение, за какво се свързват и така нататък. Накрая на видеото ще изтеглим една карта от тях, която ще ни е картата за деня, така че
Останете до края, ако искате да видите съобщението. Това беше всичко в кутията. А сега е време да видим и книжката. Всяко нещо за какво и какво значи. Само да намеря английския, защото тук има 15 езика. Наистина. Да, English. На първата страница забравих да кажа, че във всяка кутия, във всяка книжка има по един ритуал, като пише ниво на трудност. Този е най-лесния за хора, които още, те първа започват с тези неща. В смисъл, първа кутия, най-лесното ниво, подходящо. Като този ритуал е 15-минутен ритуал. Всъщност това е 15-минутна медитация за отърваване от стреса. Като тук има инструкции, какво ни трябва. Като всичко, което ни трябва, всъщност го имаме в кутията. И сега. Meditation show. Това е... Не съм сигурна какво точно е шоу. Ама за медитация. Някакъв шоу или като килимче, не знам. Всъщност това, което нося в момента, е за концентрация, отърваване от стрес. Елемента му е въздух, а чакра няма. Накратко помага ви да останете фокусирани по време на медитация. Как да го използвате? Наметнете си го на рамената и почувствайте как ви обгръща. Оставете го да ви помогне да намалите шума, да не чувате толкова шума. Идеален за тези аз моменти. Време за себе си моменти. Това е този meditation show, може би. Май е малко различен от картинката. Ми изглеждат по-ярки цветовете, но да, все пак това е снимка. Нормално е цветовете да не са 100%, защото камерите винаги променят. Но да, следващото нещо е фигурката на Буда. Тя е за спокойствие и осъзнатост. Елементът е въздух, а чакрата е на третото око. Тази фигурка е малко напомняне за мирните учения на Буда. Само да го имате около вас ще ви помогне да останете спокойни и в сегашния момент. Това е фигурката, за която в момента чета, и как да я използвате. Как да я използвате? Поставете в своят ъгъл на медитация или което и да е място, което ви харесва. Всеки път, когато го видите, си поемете дълбок дъх и си спомнете. Мирът започва отвътре. Да, следващото е хаолит и лава гривна. Това е което на ръката ми. Намеренията са емоционална стабилност и кураж. Елементите са земя и огън, а чакрите са корената и на гърлото. Зоните, в които искаш да релаксираш, и тези, които си готов да покоряваш. Тази гривна е идеалният матч. Хаолитът поддържа нещата спокойни, докато лава камъкът добавя този ритник от смела енергия. Едното държи спокойно, другото ти дава тази смелост да се изразяваш и да действаш. Как да го използваш? Носи го ежедневно. Дали се изправяш пред предизвикателства или просто си преминаваш през деня. Гривната е тук, за да те поддържа заземен и да ти дава увереност, сила, така нататък. Следващото е ето това, което се води и пендула, и
и пендула и колие от аметист. Намеренията са интуиция и яснота на мислите, на ума. Елементът е въздух, а чакрата е на третото око. Това колие не е само за външния вид. Това е да имаш мъдър приятел около врата си. Енергията на аметиста ти помага да вярваш на вътрешните си подтиквания, подбутвания и да си държиш мислите изрядни. Да не се реят и така нататък. Как да го използваш? Носи го, когато имаш нужда от зареждане на интуицията или просто искаш мислите ти да вървят спокойно, да се носят спокойно. Следващото, което имаме, е олиото от розмарин, което е ето това. Тук намерението е по-добър сън и отърваване от тревожността. Елементът е земя, а чакрата е корената. Представи си най-свежия сутрешен бриз, но в бутилка. Ароматното олио от розмарин ще освежи твоите чувства, твоите сетива и ще ти помогне да натиснеш бутона за рестарт. Как да го използваш? Дай на стаята си успокояващ вайб, като го сложиш в дифузер или го добави към любимите си кристали. Намажи ги с тях. Следващото нещо, което имаме е розов кварц, кристал от розов кварц, като тук намеренията са един вид любов към себе си и емоционално излекуване. Елементът е вода, т.е. чувствата, което е нормално за розовия кварц, по нещо е свързано с любовта и така нататък, а чакрата е сърдечната. Някога да си мечтал кристал да може да ти даде прегръдка, това е розовият кварц. Мисли за него сякаш е приятел, който винаги е до теб, който разпръсква тази енергия, успокояваща енергия и любов. Как да го използваш? Дръж го близо за себе си, за доза любов към себе си, или постави на сърцето си и си представи как размива всичко негативно и което те тревожи. Това бяха всичките предмети, които се държат в кутията, официалната. Нататък в книжката имаме съвет как да си направим медитация с по-дълбока, като е една страничка и след това вече отново имаме други езици. Това беше всичко в първата ми кутия от Mindful Souls и мога да кажа, че съм доволна. Имаме си аметист и розов кварц. Любимите ми предмети са, може би, розовия кварц. По принцип имам розов кварц, но го имам на малко камъче, така че този вид мисля, че би им бил полезен. И ще си го използвам. Както и аметиста, мога да го използвам за пендула. Любимите неща, естествено, са кристалите, защото заради това си направих този subscription. Това беше всичко от кутията. Остава само да видим този Oracle Deck за картата на деня. Момента, който всички чакахме. Успя да го отворя. Ето така изглеждат картите. Имаме една, която е информация за Mindful Souls, т.е. тези, които правят тази кутия. Малко информация за тях и другото вече са кристалите. Имаме всякакви кристали, отпред е снимката на кристала, а отзад е информацията за него. Нека да си извадим една оракул карта на деня от новото ми тесте.
Розов кварц. Розовият кварц е свързан с любовта, връзките и нежността. Елемента е вода, а чакрата е на сърцето. И тук имаме малко информация за самия розов кварц. Това, което пише е: розовият кварц е розовата разновидност на кварцът. Или на планинския кристал, както го наричаме на български. Който е познат със своята нежна енергия. В Древна Гърция е вярвано, че е бил свързан с Венера. Той е Афродита. Да, Древна Гърция пише Венера, но трябва да е Афродита. Богинята на любовта. Ако смесихме митологията, но ще им го простим. Който привлича страстта и лекува влюбените. Днес той си остава камъкът на любовта. Но неговата значимост се увеличила красиво. Смята се, че отваря сърцето не само към романтичната любов и връзки, но също и към приятелства, връзка с семейството и, разбира се, любов към себе си, където трябва да започне всичко. Кога да го използвате? На среща, по време на медитация, по време на рутина за грижа за себе си или като значим подарък. Къде да го поставите? На място, където се приготвяте, т.е. където си правите грима или в банята, намивката в банята, за да бустне тази увереност в себе си. Специални грижи. Продължителното излагане на температура може да причини губене на цвят, като го кара да стане бял или сив. Така че не си дръжте розовия кварц на печката. Имаме афирмация най-отдолу. Аз приемам любовта във всичките й форми, започвайки с любовта към себе си. Това ни е картата на деня и реално имахме розов кварц в първата кутия, което честно казвам на мен изненадва, защото аметистът и розовият кварц, като изключим планинския кристал, са най-популярните кристали, най-широко разпространените, като мисля, че всеки ги познава, дори хората, които не се интересуват толкова. Добре, не всеки, но повечето хора ги познават, дори тези, които не се интересуват от кристали и така нататък. И са много достъпни. В смисъл, във всяко магазинче за кристали може да си ги намерите, не са скъпи. Аз, примерно, имам такива малки за по 3-4 лева, така че достъпни са. Прочетете повече за тях и ако ви хареса това, за което резонира, примерно аметист е, както казахме, за интуиция, отваряне на третото око и така нататък. Розовия кварц е за любов, както романтичната, така и към себе си, реално, което е откъдето трябва да започне всичко. Първо трябва да се научим да обичаме себе си, да можем да обичаме и някой друг. Затова розовия кварц доста добре би ни помогнал. И това е. Надявам се да ви е харесало видеото. И кой знае, в бъдеще мога да направя ново. Чао!